И всичко, ако сме готови, пред вас Александър Томаш, така ще няма на Берой. Господин Томаш, ще победа, лесно ли бъде тя мнението за мача? Не, не дойде лесно. Може би изглеждаше лесно, защото футболистите се постараха. Но в началото не съм съгласен с отношението им към мача, което през последните два дни постоянно говорих. Знам, че е доста трудно след почивка веднага да се играе, но отношението в началото на мача не беше това, което аз исках. Положителното е, че успяхме по най-бързия начин да влезем в ритъма на мача и да наложим така темпото и начина на игра от наша страна. Резултатът е красноречив, но това, което казах на футболисти, верея не е наше мирило. Пореден матч Берое започва така неубедително. Какво го давате? Защото не се случва за първи път в началото на сезона и може би срещу по-сериозни съперници и опоненти те да се възползват от такова неубедително начало. Поредица от мачове, това е истина и статистиката го показва и първите и вторите полувремена на всеки един матч. Менталитет. Когато искаш много, когато повтаряш едно също, вече година и половина, че трябва да отидем на следващото ниво, че сега е момента, малко ли много в някои футболисти, усещам го, им идва, както се казва, тумач. Но когато забравят, или по-точно, когато мача започне, когато вече указанията, тактическите неща, новостите, които искаме да сложим, когато се отпуснат, се получават доста красиви неща. Значи, по-плавно трябва, може би, да се говори с някои футболисти. Забелязвам го и аз и работя в този аспект. Днес видяхме наслада в играта на отбора, определено и наистина, може би са парика, но все пак това неминуемо е добре и у вас някакви добри позитиви, защото и в такъв матч може по някой да се поднадеш на напрежение. Да, хубавото, че не можахме да се подем на напрежението, но днеска беше най... По принцип не говоря много преди матч, но днеска само казах се става. Нищо друго им казах, че искам да се забавляват и да поемат цялата отговорност. Те го направиха, мисля, че няма какво да говоря. Аз имам забележки, но няма да ви кажа пред вас. Какво е състоянието на Вандерсон? Има така усетило в адуктора напрежение. Надявам се лекарски екип да свърши така работа и да бъде на разположение в следващия матч. Следващия матч Ботев. Какво може да очакваме от поредното дерби на Тракия? Стартирахме с победа, после пък паднахме на Дуспи. Какво очакваме от третия матч? Това, което беру е винаги, във всеки един матч, независимо с кой. Ботев е доста стойностен отбор, с доста добри футболисти, играят доста време заедно. Мисля, че последния матч чисто игрово бяхме по-добри, но в крайна сметка резултатът е за тях. Аз продължавам да следвам моята философия и политика. За мен резултатът не е фактор. Фактор е игра, който може да доведе до резултата. Да, в един матч може да се случи, два матча може да се случи. Но да изградиш стил, начин на игра, философия, менталитет, менталитет на победител. Това е доста трудно и трябва доста време. Мисля, че пред вас, тук казах преди 3-4 седмици, един от най-големите треньори, Гвардиола, повтаря и повтаря, че Ман Сити не са фаворити за Шампионска лига. И ако те не са фаворити, кой тогава е фаворит? Така че това е менталитет, това е да влезеш в главите на футболистите, да ги убедиш. Днес имахме друга идея за матча с други изпълнители, тренирахме го. И в частния разговор с някои футболисти, когато видиш, че рамнете им са свити, разбираш, е по-добре да ги отпуснеш някакъв път. Така че е доста трудно. Доста е трудно, но работим в тази насока. На Берое до края на календарата година предстоят 4 матча. В много ваши анализи сте казвали, че искате да задържи отбора на добро ниво в тези матчове, като че ще бъде от особено важно значение да се представите, защото 4-те съперника са корали. Да, поредното предизвикателство пред нас. Винаги съм казал на футболистите, че това, което сме днеска, е благодарение на вчера. Това, което сме утре, е благодарение на днеска. Така че всеки един ден, всяка една тренировка, всеки един матч ни трябва да бъдем на максимум на възможности, за да може по този начин лека по лека да се наскачаме. Доста хубави матчове с доста добри противници, в които всеки един от тези матчове Берое ще излезе за победа. Благодаря.